И здравейте хора, аз съм Мирко Топет и както виждате днес ще снимаме на Kingdom Rush. Още не съм направил, не че не съм направил, не съм качил видеото за Skyblock, OneBlock, там, което беше, на Minecraft. Снимам на компютър с камера с всичко, обаче трябва да викна някой да ми оправи самия YouTube. И ще е добре. Така, не съм играл изобщо. Това не знам дали трябва да е добре или зле. Миналия път, както знаете, победихме боса. Да, и останах с 0 звезди, както и да е. Добре, сега трябва тук да го направим. О, добре, значи ще идват тук. Това ще го пратим тук. Не, хора. По-добре да кютнем. Да, хора, значи сега ще дойдем ето тук и ще променим героя на тоя. Що да? Ти ще дойдеш тук. А понеже тия тунели тук са малко заплашителни. И аз, нали, ви казах, че преди съм играл. Значи трябва да сложим тук нещо, нали, демек, тук идват тук. Нали, могат да идват сигурно и от тук, най-вероятно. Което не е много на оферта. Ама слагам тук едни стрелци. Чакай само да видя. Бандити. Бандити. Бандитите какво? Добре, ще ми сложим един магиосник и ще... Да. Така, слагаме магиосника и айде едни стрелци да има. Би трябвало това да ги спре. Да, магиосника да ги удря. Идва тук. Бам, ще ги забавим малко. Всякакви ще идват. Бригант. Не знам кои са тия, сигурно уния където вразват магията. Най-вероятно. Така. Проблем. Отидеш, падна. Само това трябва да падне. Добре. Сега. Бам. Сега ще видим какви идват. Ако не, ще сложим още една магическа кула. Тия са лесни, май. Нали? Бум, да. Много да че взимам това, така че... за всеки случай ще сложа още една кула на магиосник. Да имам. Така. Добре, ще идват такива. Другото? Такива ще идват след малко. Би трябвало само такива 12 да дойдат. Бум. Не, и два бандита. Добре. Се справим. Така. Добре, хубаво, че тая има някакви магически стрели и ще ги бием по-бързо с тях. И даже три, тук сега има ония, като прилипите където са. Не мога ли да включа... има кози. Тук за това ще апгрейдна малко е това. Защото идват 12 за всеки случай. Всякакви ще идват такива вълци. Сега ще ми е малко трудно, затова това ще го сложа тук. Не мога да го слагам. Добре, тук ще го сложа, значи. Тук ще намаля малко. Така.
Добре, идват. Няма какво да мисля. Имам много пари. Ще направим... Оле, не. Оле, проблем. Хора, нямам пари. Хора. Трябва това да го спре някой. Хора, проблем. Хора, голям проблем. Той трябва да го грънем. Не, стой тук. Не става работа. Поне ще сложим ние такива и ще ги крестим. Тролове. Значи бият много демидж, ако не се лъжа. Могат да си регенерират, да си възстановяват кръвта и имат... Сега ще видим. Бавно сега. Така. Така, какво се устойчиви стрели, какво? Като гледам магията, нищо не им прави особено. Тия ще им дигна малко... Ще сложа също и една кола за всеки случай. Изтрепаха ми... Куче. Поне се роди куче. Така. Да, троловете не обичат стрелите. Поне това разбрах. Така. Добре. За сега мисля, че става добре. На ниво... Не, на вълна 7 сме. А сега па ще идват някакви зимни вълци. Кой ги знае какви са тия? Не, ще ми отрепете. Това ми отрепаха. Сега се полеви кучето или не. Къде е кучето? Искам кучето. Не мога. Те го изтрепаха, но тут се появява няколко пъти. Така. Тя пак. Ето го кучето. Тук това какво се води? Дива котка. Ги уинтерлофовете. Значи, магията нищо не им прави. Могат... Като другите. Те са като вълците, обаче малко по-добри. Добре, един от тях падна. Ще го забълмусам. Пали умре! Поне стрели. Така. Аре, стрели! Добре. Имаме пари. Това е добре. Не апгрейдвам, защото не знам какво ще ми потребва. Ма ще се прежаля, ще направя така. Оле. Теле. Тия много ми харесват. Ама стрелят бавно, ама взимат яко демидж. Колко демидж биете, не мога да видя. Идват такива звилици. Ама аз имам магия. Оле. Затова си пазих парите. Ако стане нещо такова, да мога да отреагирам. Добре. Май вече двама паднаха. Добре. Тия хич не ги харесвам. Тия ми се сипаха. Ще го забавя. И сега тук като сте се натрупали, нали сега. Така.
Избий ги до крак. Добре. Паднаха. Така. Уния паднаха. О, добре, идват такива. Това сега не знам дали е много добре или много зле, защото получаваме пари. Мапа са и силни. Аз имам магиосници, така че не мисля за кого се притеснявам. Гледай го се то откъде мина. Така. Да, охо. Ще трябва да правя така. Добре. Няма в момента достатъчно пари да го апгрейда на макс, иначе щях. Така. Добре. Добре сме с парите. Не фалираме. Това ще умре. Така. Пак идват такива с вилици. Някой друг с тях идва ли? Да се надяваме, не. Това са безплатни пари, но добре. Още такива. А друг идва ли? Ако не идва друг, няма за кого да се притеснявам. О, идват други. Па умря. Колко 300? Добре. Само да взема малко. Така. Сега минете. Ако имам достатъчно пари, то човек да го направя някакъв лут, където да ги трепа до крак. Вече сега не ги трепа, ама просто казвам. Тия по принцип са много си 300 кръв. И то мисля, че ги бие без проблем. Да, има един проблем. И то е, че ще трябва още един магиосник да сложи, за да мога да се оправи това. Да. Добре. Не. Добре, само един дойде от тук, който е много добре. Па умре. А къде е една котка за малко помощ? Гръмнах козата. Мамата, моля ли го гръмна? Добре, тази се живи. Тук ще ги бия. Вече имам такива с пушки. Охо. Ще бъдете с пушки. Деле прави ги драмперан. Добре, хора. Какво може да мина около тия? Вижте колко демидж бият. Искам да погледнете колко демидж има тоя. Вижте колко демидж бият тия. Буквално два удара са... Да, ето. Има... Вижте какво пише тук. Снайпер шот, да кажем 3, ако го апгрейдна. Има шанс да го убие директно 60%. Правя го, а това тук какво е? Това тук е 100 или 400 демидж да го набие, нещо такова.
ползването мисля, че е много добре. Не знам кое мога да ме изплаши в момента. Защото с тоя буквално не знам колко трябва да си силен, за да минеш. Има 60% шанс да умреш. От първия път. Видяхте ли какво стана току-що? Видяхте ли снайпър шота? Бум. За малко. Грам го с базука. Добре. Това е много добре. Тия, които направих, са много добре. То го макснах. Хора, в момента имаме може би най-доброто нещо. Това буквално трепе наред. Така. С 3 звезди го минахме това ниво. Колко време отне това ниво? 16 минути. 16 минути. Почти 20 минути едно ниво. Ама с 3 звезди. О, имаме нови 3 звезди. Значи, луковете ни трябва да са много добри. Магиосниците трябва също да са ни добри. Бомбите не ги използвам толкова често. Ще апгрейдна това, а това следващото какво е? Хора, взех. Той, който има максимален живот. Той колко живот? Той мисля, че е най-добри от всички. Той има максимален... Значи, той почти има максимален, като... Той е горе-долу. Да. Същия живот като той има. Атаката му е до тук, на той атаката също му е до тук и е бавен. Той е бърз. Той е бавен. Той е бърза. Да, той е най-добри от всичките. Или пък. Мисля, че той е най-добър от всичките. Обаче струват пари. Добре, дай ли си видим в енциклопедията какво пише. Така. Трябва да включваме още това и това. И още тук малко. Тия съм ги такова на макс. Значи тия са много бързи, обаче вижте колко малко да ми бият. Погледнете тия. Екстрим, Грид, Екстрим. Тия буквално са много добри. По принцип тия са яко добри, ама... Значи сега, тия са гадни. Обаче по-гадни са... Ето! 10 000 кръв. Другите още не сме ги открили. Не мога да видим. Обаче колко кръв има той? Значи той има 300, той има 800. Така. Добре. Той колко има? 280. Ето няма никакви щитове.
Добре. Мисля тук да е видеото. Няма какво друго да правим, защото ако мина още на нивото... какво ще стане половин час, айде сега. Айде ще минем и това ниво. И ще спираме, защото ще стане половин час. 40 минути. Добре, вече мога да ги правим с брадви. Мога да ги правим варвари. И... такива... Значи ще ми идват от тука и от тука. Добре. Което значи, че трябва да сложа и тук. Да, едни тука, едни тука. И малко магиосници да има. Така. Тук също трябва да има. Това го апгрейдваме яко. Така, готови сме. Паячета ли ще идват от тук? Да, накупих си малко неща. За да има, ако стане проблем. Ой. Вече аз подцених. Аз що ли да сложих тук по средата? Има дебел паяк. Дебел паяк. Това не е добре. Това изобщо не е добре. Това ражди малки, които не ми харесват. Така. Така, ори. Така. Добре, ти също... Добре, има дебел паяк, който ражда малки паяци. Но това не е добре. Така. Добре. Сега от тук кой ще идва? Бандити. Значи от тук идват гадните. От тук идват горе. Това бандити ли са? Или аз прочетал грешно? Прецаках се. Много хубаво. Сега как ще ги убия? Идвай тук. И тук ще ги стреляш. Така. Браво. Бам. Така. Какво? Хора, сега идвам. Добре, хора. Показва се, че нямам памет, защото не съм си изстрелил миналото видео. Все пак таблета ми не е някаква машина. Може да почнем от 2 ниво от начало. Не от 2, не това. Е това. Така и така нищо не бехме направили. И не почнахме много добре. Така че мисля да почнем както се почва. Значи от тук ще идват такива гадни. Сега ще идват малки гадни паячета. Така. За това. Ще направя така. Чао. Минете през това. Гадни малки паяци. Айде минете през това. Айде де. Какво стана? Мина. Не мина. Айде за сега няма да правя снайпер шотове. Не, няма да ги обреждам за клуни. То се справя доста добре. То ми стана любим. Така. Сега идваш тук. Добре. Идваш тук. И да ги чакаш. През това време ще сложа едно магиосниче. И ще апгрейдна. Така, идва тук. Ще ги стреля само, защото... Къде ти е рейнджа? Добре, хубав ти е рейнджа. Не, сега не искам. Искам само да ги стреляш, не да ги трепаш. Добре.
На хубаво място разположих. Така може да бие отдалече и така му пазим на тук. Мисля, че тази защита е много по-добра от миналата. Вие как мислите? Защо дойдоха само 3, а не 5? Там пишеше 5 трола. Те, по-добре толкова да дойдат. Значи сега има два Shadow Archer, които не знам дали ще им са ми толкова проблеми. Бригант. Такива някакви. Няма да са ми толкова голям проблем. Само Shadow Archerите могат да направят нещо по-така. Значи ти ако ги апгрейдна за снайпер шот, мисля, че ще почне да трепат всичко наред. Затова се спестя малко пари за сега. А то и от двете страни ли така? 4 Shadow Archer, елат. А така. Сега ще ядете бой. Така, един долу. Втори долу. Бум-бум. Или на мен ще ми правят бум-бум. Да, на мен тук ще ми направиха бум-бум. Така. Не, тъпите Shadow Archer-и. Ей, пушките! Грижете се малко за Shadow Archer-ите. Моят човек дойде. Така. Апгрейд. Сега не знам дали ще мога да минете. О, вече мога ги правя така. Аз много време мога ги правя такива. Мога ги правя такива с брадли. Добре. Ето. Сега тук помага това много. Може да са бавни. Айде. И Трол Чемпион. Какво е това? Трол Чемпион. Ага, то мета. Бум. Така. Ти ще ми с по-голям проблем, така че идваш тук. Искам те. Как да имам дебел? Отрепаха я. И нищо не им наби. Много е безполезна. Нещо резистанс имах ли? Това ще направя. Бам. Хора, проблем. Голям проблем. Сега разбирам, това само един ли е или са двама. Двама са. Хайде, идвай тук с кучето. Тия двамата минах. Да, минах. Няма какво да направя. Те са твърде силни. Оле! Това е снайпер шот. Да бъде братва. Оле-ле! Къде ти е кучето на тебе? Его. Паша минат. Няма да ви позволя.
Идвай тук. Аре, няма ли някой слаб по-така? Или всичките са силни? Чакайте, стойте. Не, още минаха. Хора, тия са много трудни. Ще взема да сложа още магиосници, че не е много добре работата. Още минават. Нема какво да направя. В момента се опитвам да преборя той по някакъв начин. Стрели. Нема какво друго да направя. Бам. Добре, пребори го. Хора, смлеха се яко. Искам и аз. Отключи ми го. Искам дебел. Хора, това ниво без дебел е много трудно. Гледай го. Той има 2000 хил, това мини бос направо. 2! Вие луди ли сте, бе? Как това ще го спра? С кучето. Помагайте. Ще направя още един или... Правя го такъв. Това е по-умното, защото мога да ги отравя и мога да им пуска корени, което корен за една секунда си е една секунда. И това... Как? Хора, мисля, че е време малко да си поиграя с това. Бум! Така, победих го. Добре. Идвайте тук сега. Малето. Корените задължително са. Така, правите корените са много добри. Том напри за 2 стинките. Започва се, хора. Сега стана проблема. Трябва ми 250 за отрова. Защото иначе... Добре. Би трябвало да става работата и да умрат. Да... Атака. Оле! Видяхте ли толкова ги направи? Направи ги да реват. Да, добре, хора, това помогна много. Пускам още отрова. Не. Забравих да апгрейдна магиосниците. И сега
Ще трябва да бие Shadow Armor. Такива, да. Добре, че те ще дойдат по-бързо. Ще не знам какво ще правя. Държах, ама айде покажи се. Чай, да не трябва да направя така. Хило! 400 пари. Това да не ти е мандра, бе. Тия минаха като освободители. Тия не им пукат. Тия ме наприха за 10 стинки. Гледай, нема отрова, нема храсти, нема нищо. Минават като... Сега па идва още един такъв. Абе, аз да не съм магиосен... Всъщност... Може и да съм... нали, заради магиосниците, но това е друг въпрос. Гли, какво наприха тия? Хора, колко? Говорим си 40 минути. Поне да се свършва май. Защото ако успея да ги отрова... Не, няма да стане. Не, да стане. Мъртъв съм. Хора, ми попях. Освен ако... Изме по едно сърце. О, добре. 4 сърца оставаха. Няма наприха за 2 стотинки. Хора... Абе, я го тук, бе. Да ти покажа нещо аз. Ево да ти покажа аз нещо. Ево. А така, познаха корени. Ево сега да ви покажа аз една магия. Така. Ево. И бой ги отрепах. Теле. О, нема тук минаване вече. Нема да дам да минат. Нема па. Аз нямам пари да го апгрейдна. Исках това да го апгрейдна, да го направя с брадови, ма... Малко ще е трудно. Нали, само малко. Той мисли да апгрейдна нещо, ма нямам пари. Сега ще взема малко. Сега ще им разкажа играта и ще паднат. Така, елата на едно място всички. Така. Бум! Айде пътеките. Хора, може и да го мина, ма ще го мина. Може и да го мина с една звезда, ма ще го мина. Оня дебелия, иска ли още да ми е приятел? Ела, моето момче. Ела, бе. Охо. Колко хит? Така, елата му сега. Или толкова прави. Закачай се с дебелия, ай сега. Се закачате с дебелия. Дебелия няма минаване. Не да се закачате с дебелия, че... Няма да се закачате с дебелия. Ще ви направя за 2 стотинки. Пипни... няма да го по-добре. Няма да се закачат с дебелия ти. Закачат ли се с дебелия лошо? Много лошо. Ще стане за тях обаче. Така. Това ми беше целта сега. Теле! То се закача с дебелия. Ти на дебелия ли, бе? Ти за къв се взе, бе? Ти на дебелия ли? Абе, ей!
И няма да пипаш дебелия. Оти, че ке те спраскам с брадвата. Ела се. Сега. Уй, дебелия е на малко. Няма да пипаш дебелия, бе. Тивайте да го трепете. Дебелия, ако не оживее, вие сте виновни. Айде, дебелия е жив. Да живее дебелия. Уй. Чакай, че... тук трябва да дойдат малко приятели за... О, не трябва. Аз ги стрепах всичките. Гледай. Още да се почти. Чакай, малко тук да направя една магия. Добре. Дебелия много ни помогна. Така, това как па не съм го видял? Ще направя ето така. Оле-лей! Оле-лей! Фанаха го корени. Какво гледате като... Не! Хора ще минат. Идвай, се биеш дебелия. Пая. Дебелия трябва да си е жив. Така. Добре. Удържах 16. Така. Сега... Бам. Да бъде брадва. Да бъде торнадо. Така. Той е смъртно опасен, той е смъртно взривен. И двамата са много тежки проблеми. Не се закача. Теле, той се закача с дебелия. Той дебелия ще го бие. Колко демидж набина дебелия? Няма да пипате дебелия, че... Няма да пипаш дебеля. Няма да пипаш дебеля. Няма да пипаш дебеля. Отрепаха войниците. Ще убият дебеля. Дебел, бягай. Бягай. Отрепаха ни дебеля. Си умрях. Сега сте мъртви. Вие на дебелия ли бе? На дебелия ли бе? Как се взимате бе? Дебелия никой не трябва да го пипа. Дебел, иска още 400 пари. Нема ти ги дам. Значи сега код си отворен. Аз искам да спасявам, той иска пари от мене. Хора, почти 1 час. Това ми е сигурно най-дългото видео в канала. Това стана като стрим. Стрим на Kingdom Rush. Искате ли? Пишете в коментарите. Това ги разсипа. Това много тежко ги разсипа. Хора. Това ги направи за 2 стотинки. Само това мога да кажа. Нема хора, ще спестявам за дебеля. Пет етета. Етита. И аз дам дебеля. Чакайте. Май ще се оправя. Не искам още един дебел да си тръгва. 6. Идват още паяци. Моите върху паяците са средоточени. Знаете ли какво? Излиза. Отрави. Трепи яко. А ти ела тук. Добре.
Къде изчезна дебеле? Айде, идвай. Елате тука. Така. Яко. Хора! Дебел срещу дебел. Кой ще бие? Естествено, че нашия е дебел. Една звезда. 206. Не. Значи сега. Готово. Сега идваме на шопа. И трябва да си купим нещо много хубаво, като например е това. Това колко пари са? 500 за всеки случай и трябва. Хора, 46 минути. Ако ви е харесало това почти едночасово видео, може да лайкнете и ако искате още едно такова видео или на нещо друго, пишете в коментарите. Все пак не съм гадател. Така че лайквайте, абонирайте се и чао!